Здравейте, аз съм Владито БГ и създавам нов канал, в който ще качвам най-вероятно много геймплейове на много игри. И нови от 2015 до 2017. Така, все още нямам компютър. Ето го и моя канал, както виждате. Все още не съм сложил корицата. Само профилната снимка. Тук нещо начало Хекс. Та, явно тази седмица ще си взимам нов компютър и ще започнем да снимаме с The защото все още няма да имам прекаран кабелен интернет. И така. Но сега ще ви кажа игрите, на които най-често ще правим геймплейове и стрим. Така, на The Forest, GTA 5, Single Player и Online, Sleeping Dogs и Watch Dogs, FIFA 17, Mafia 3, също така и FIFA 16, Call of Duty Black Ops 3, Infinity Warfare. Та в момента съм с Lenovo A1000, от което ви снимам. Така. Та, истинското име ми е Владимир Василев и надявам се от тук нататък клиповете ми, стримовете ми да ви харесват. Дано да събера повече лайкове и съба. И довиждане!